Здравейте! Реших да направя това видео, в което да разгледаме доклада на ДАНС по отношение на случката, която се е случила в Министерски съвет и която в крайна сметка доведе до премахването на машините от изборния ден. Искам да видим какво пише в този доклад, да го анализираме. Според мен в него има твърдения, които засягат сферата на и различни аспекти на компютърните науки. Мисля, че това не са понятия, които са широко достъпни и много хора се заблуждават реално какво се е случило. Та искам да обясня тези понятия на лесно достъпен език и да разгледаме наистина ли са били компрометирани машините и беше ли необходимо те да бъдат премахнати от изборния процес. Така, първото, което четем в заглавието на статията е докладът на ДАНС първо в Трутнюс. Стойнов заснело неправомерно изходния код на машините, да си го гледа и да си поиграе с него, факсимиле, и тук има снимка на съответните документи. Отбелязвам словосъчетанието изходния код на машините, че е заснет изходния код на машините. Искам да анализираме в последствие в съдържанието на статията и в доклада дали е заснет наистина изходния код на машините. Въпросът ми е това ли наистина пише в доклада. Така, тук редакцията на Труд съобщава, че е получила този доклад, който вчера се обсъждаше доста широко. Радвам се, че той е качен. Не знам дали това е автентичният доклад, но ще приема, че това, което е написано в статията, е автентичният доклад спрямо и снимките, които са предоставени тук. Нека да прочетем самия доклад. Той започва така. Справка относно получена информация за действия на лица, явяващи се потенциална предпоставка за формиране на недоверие към използването на машини за гласуване на предстоящите местни избори на 29 октомври. Така, тук се обяснява процес, който е бил извършен според регламента. Тук се обяснява, че народните представители имат достъп до изходния код. Обяснява се каква е процедурата, кои експерти имат право да удостоверят кои неща от процеса. И реално информацията, която доведе до съответния проблем започва от тази част. Нека да я прочетем. На 25 октомври 2023 година, около 14 часа, е било разпоредено от заместник министър Михаил Стойнов да се проведе отново процедурата по изграждане на изходния код на софтуера на машините за гласуване в зала 344 на МУ. Така, това, което искам да обърна внимание е, че вчера в свое видео премиерът на страната Николай Денков, той съобщи, че заместник министърът Михаил Стойнов е всъщност човекът, който отговаря за целият процес по сертифициране на машините от страна на Министерството. Тоест не е министърът на Министерството на електронното управление, а е заместник министърът Михаил Стойнов. Затова неговото име фигурира в този доклад и всъщност той така се превръща в основното лице в този доклад. Така, разпоредено е дейностите по изграждане на горепосочения код да се проведат стъпка по стъпка, следвайки заложените процедури. По време на тези дейности Стойнов е заснел с мобилния си телефон всички стъпки по изграждане на изходния код на софтуера на машините за гласуване. Така, тук искам да обърна внимание точно на изразът е заснел с мобилния си телефон всички стъпки по изграждане на изходния код на софтуера на машините за гласуване. Тук се споменава един процес, наречен изграждане на изходния код. Това е понятие от компютърните науки, което мисля, че звучи малко странно преведено на български. Но какво представлява процесът на изграждане? Мисля да ви го покажа нагледно, като разгледаме една такава програма. Тя е съвсем кратка и ще се опитам да ви обясня какво представлява процесът на изграждане. Тук имаме една съвсем проста програма, написана на езика Golang. Това, което тази програма прави е
връща изречението Hello World на терминала. Можем да го променим на Здравейте, приятели. Примерно това е изречение. Сега, тази програма, написана така, може да бъде прочетена от човек, но не може да бъде изпълнена от компютър. Причината е, че езикът за програмиране, неговата цел е да бъде лесно достъпен за програмиста, така че той да въведе своята логика и инструкции, това, което иска да се случи. Но този език за програмиране, тази програма, трябва след това да бъде преобразувана в инструкции, които да бъдат подадени на процесора. Компютърът не може просто да изпълни този текстови файл, просто е така. И този процес на преобразуване на програмата в машинен код се нарича изграждане на софтуер. На английски това е понятието build software. И затова и думичката build или изграждам, преведена на български, фигурира в командите, които трябва да се изпълнят. Аз ще ви покажа сега нагледно това какво представлява. Започваме на чисто, аз съм в тази същата папка. Можем да видим, че файловете, които са в този проект, са налични тук. Така, това, което аз искам да направя е първо да изпълня тази програма, просто така, за да видим, че тя наистина връща този резултат. Сега, това е изпълняване на един индивидуален файл. Ако аз искам да събера много файлове в една обща програма, трябва да направя, както е в случая с изборните машини, трябва да направя изграждане или build на цялата програма. Тогава използваме командата build, подаваме флаг, така наречената с буквичката O, подаваме флаг как искаме да се казва нашата програма. Аз просто ще я кръстя програма и ще подам един от входните файлове. Аз имам много проста програма, тя има само един такъв изходен файл. Така че това ще произведе, ще изработи, ще изгради чрез изходния ход на софтуера съответната програма. Ето, аз използвам думичката build, изграждане. И след това можем да видим, че имаме така наречен файл програма, той е наличен и с точка наклона черта аз мога да го изпълня и виждаме, че става въпрос за израза Здравейте, приятели, той излиза на конзолата. Ако наистина това, което заместник-министър е направил, е просто да изпълни тази команда, както виждаме, ние не виждаме никакъв достъп до изходния код. Всъщност, ако той е заснел просто процесът на изпълняване на тези команди, така наречени по друг начин компилация на програмата, изграждане на изходния код на софтуера, то той не е заснел самия изходен код. И това е едно от нещата, на които аз обърнах внимание, като гледах тази статия, че в заглавието пише Стойнов заснел неправомерно изходния код на машините, а в самия доклад на ДАНС е написано: по време на тези дейности Стойнов е заснел с мобилния си телефон всички стъпки по изграждане на изходния код на софтуера на машините за гласуване. Той е заснел стъпките по изграждане на изходния код, той е заснел най-вероятно стъпки от команди, които са въведени в, предполагам, подобна среда и те са довели до сглобяването на съответния софтуер, неговото компилиране. Нещо друго, което може би е подходящо да вметна тук е така наречената хеш сума. Какво представлява тя? Хеш сумата е един низ от знаци, букви, който удостоверява или който казва, че този софтуер е конкретна версия. И ако този софтуер бъде променен съвсем малко, дори един знак, едно празно пространство, версията ще бъде тотално различна.
Нека да видим това в действие. Аз ще използвам популярна хаш функция, която ще произведе този хеш. Тази хаш функция се нарича SHA-256. И аз ще подам програмата като вход. Искам да изчисля хаш сумата или хаш кода на моята програма. И когато изпълня този софтуер, аз виждам този хаш код. Сега, тук трябва да обърнем внимание и мисля, че много хора това не го разбират, е, че софтуерът, програмата, която извършва хеширането, е отделен софтуер, който е публично достъпен за всички. Той е наличен на моя компютър, той е наличен на вашите компютри, той е наличен в интернет. И тази хаш сума се изчислява по точно конкретен начин. Ето аз сега получих това число в 16-тична бройна система, което казва програмата ти премината през този алгоритъм произвежда тази стойност. Не е самата програма тя да принтира някаква стойност, а друга програма, в случая ето тази програма, използва моята програма и изчислява на базата на компилирания код, изчислява тази сума. Сега аз ако вляза в моята програма и променя това отново примерно на здравейте, приятели, но примерно с още един знак ще сложа една удивителна. Сега ще повторя процеса по изграждане на програмата. Той завърши и ще извърша още един път изчислението на хеш кода. И можем да видим, че хеш кодът започва тук с знаците 3F9, а тук е 3CA. Тук завършва с 479A, тук завършва с 97A1. И тук може да видим, че и вътре в съдържанието самият низ от знаци е тотално различен. И точно това е едно от най-важните неща на хеш кодовете, е, че те служат, за да може много бързо да се прецени дали една програма е била модифицирана. Тук идеята е, че ако някой човек промени дори един знак от софтуера на машините, то този хеш код, когато бъде прекаран през този отделен софтуер, който изчислява хеш кода, тогава ние ще видим тотално различен низ от символи и ще знаем, че софтуера на машините е бил компрометиран. Затова този хеш код се качва публично, за да могат всички хора да видят какъв е той. Това, което аз разбирам от доклада, е, че хеш кода не е бил сменен, т.е. програмата е останала същата в своя вид. Сега, защо е необходимо това? Примерно аз в случая тук ви показвам как един знак се променя и аз знам кой е този знак. Но примерно програма, която е милион редове или стотици хиляди редове, трудно, нали, нас не ни интересува точно кой знак или в кой файл, кое точно е променено. Нас просто ни интересува, че програмата е била пипана. И това е идеята на хеш кода. Мога да ви дам аналогичен пример с фалшиви банкноти. Ако имате две фалшиви банкноти, вас не ви интересува коя точно чертичка, блещукащ елемент или някакъв такъв малък дребен детайл е променен. Защото за един човек, ако той трябва да сканира банкнотата с всичките й хиляди елементи под микроскоп и под лупа и да се опита да разбере кое точно води до фалшификацията, това ще бъде много трудоемка задача. Но ако има лесен начин, просто някаква програма или някакъв софтуер да сканира банкнота и да удостовери, че тя просто е различна от това, което БНБ изисква, тогава говорим за фалшива банкнота. И това е цялата идея. Много бързо да може да се установи дали нещо е променено, без да се знае точно кой детайл е бил променен. Тъй като самия детайл по себе си не е важен. Важно е променено ли е или не. Мога да ви покажа тук отново такъв пример с хеш кодовете. Примерно, ако аз напиша отново тук, само изчисля хеш кода на изречението Hello World, ето аз получавам отговор, че то е AP9, 1A64 и така нататък.
Има сайтове, където също може да отидете онлайн и да проверите как се изчислява хешкод. Аз съм отворил тук един такъв и нали, ще направя рефреш. Всъщност, нека така да направя рефреш на празен екран и да напиша Hello World. И вие виждате, че аз докато пиша отдолу знаците се променят. Това е защото всеки знак променя в крайна сметка хеш кода. Но ако напиша Hello World и го сравня с това, което излезе при мен на конзолата, виждаме, че A591, A64 и така нататък завършва на 146E. 146E, абсолютно същият хеш код. Тоест хеш кодът не е нещо, което се принтира от самата програма, а от друга програма, която използва вашата програма като консумира я. Консумира я, за да произведе този хеш код. Така, надявам се, че това разяснява нуждата и функциите на хеш кода. Нека да прочетем нататък доклада. Според информацията, заместник министър Стойнов е направил видеозаписа в противоречие на правилата за работа. Действията по неправомерния запис, направен от заместник министър Стойнов, са потвърдени от системата за видеонаблюдение в залата, където се осъществява отново процедурата по изграждане от изходен код на софтуера на машините за гласуване, а именно зала 344 в сградата на Министерството на електронното управление. Така, същевременно присъстващи в залата са казали, че това със заснемането е нередно, но въпреки това той е продължил. Според получената информация, Стойнов е качил информацията от телефона си на флаш памет, с което е нарушил правилата и е копирал софтуер, чието авторски права се притежават от търговско дружество. Сега, това, което разбирам до момента е, че той е заснел с мобилния си телефон всички стъпки по изграждане на изходния код на софтуера, това, което видяхме на моята конзола, и след това е качил информацията от телефона си на флаш памет. Ако той е направил снимки на процеса по изграждане на софтуер и след това е качил тези снимки на от телефона си на флаш памет, тук не става ясно, че той е снимал изходния код. И точно това е объркващия момент, защото тук се казва, че той е копирал софтуер, чието авторски права се притежават от търговско дружество. Той не е копирал самите файлове, доколкото аз разбирам. Това, което аз разбирам, е, че той просто е копирал стъпките, е заснел стъпките от процеса по изграждане, което всъщност може дори да не показва изходния код, така че не става ясно снимал ли е той изходния код или не е снимал. Продължаваме нататък. Стойнов е споделил с присъстващите в залата, че е извършил действие по видеозаписване. Ето, той е потвърдил, че е извършил действията по видеозаписване и изграждането на софтуера от изходния код. Отново, тук не става въпрос за самия изходен код, а за процесът по изграждане на самата програма в крайна сметка, с цел да си го гледа и да си поиграе с него. Нали, това тук не звучи правилно. Аз не мога да давам оценки. В самия доклад, нали, това се казва, че записът е неправомерен, че не е бивало това да се направи и така нататък. Въпросът е какво е компрометирано и аз искам до това да стигнем. Дали всъщност софтуерът е компрометиран, дали софтуерът е изтекал, дали софтуерът е бил променян. И в докладът от това, което прочитам до сега, в него отсъства тази информация, че е бил заснеман, първо, че става ясно, че не е бил заснеман самия софтуер, а стъпките по изграждането, тези билд команди, които може тук да имат някаква информация, да принтират някаква системна информация, но самият изходен код не се вижда. Ето вие тук не може да видите изходния код на програмата main.go на конзолата. Може би при него е било по същия начин. Просто се виждат някакви стъпки компилационни, които не са самия изходен код. Така, придобитата до момента информация сочи налице е неправомерно заснемане на процедурата по изграждане на софтуера, на изходния код на машините. Така, неправомерно поведение от страна на Стойнов, свързано с разпространение на заснетата информация от проведената процедура по изграждане на софтуера за изходния код на машините, качването и на преносима флаш памет и запаметяването и на личния телефон
Извършените от Стойнов действия, в това число и разпорежданията му за повторни действия по компилирането на изходния код на машините, създава риск тази информация да бъде предоставена на лица, които имат достъп до машините за гласуване преди изборите, както и след това. Отново и отново в този доклад се споменава за изграждане и компилиране на изходен код. Тук не става въпрос за промяна на изходния код, за снимането на самия изходен код. Поне 5 пъти в този доклад, който не е толкова дълъг, се споменава, че става въпрос за процедурата по изграждане. И за това аз мисля, че в цялата ситуация изходният код не е бил променен, хеш кода, тази стойност, която се е произвела за компилирания софтуер, е останала същата, тя е останала непроменена. И в крайна сметка беше компрометирана употребата на машините от нещо, което не се... заради нещо, което не се е случило. И наистина изглежда, че сякаш доста преувеличено и доста невярно, неверни бяха последствията от целият този доклад. Всичко стана много бързо и тук за мен е много важно, че в този процес и във всички решения трябва да участват експерти, които разбират какво означават думите, написани в този доклад. Не знам как е бил защитен този доклад, не знам как е бил представен, но думичките изграждане на софтуера от изходния код на машините, компилирането на изходния код на машините, това не представлява никаква промяна на самия софтуер. Тоест, самите машини можеше днес да се използват спокойно от хората и това, че самия изходен код не е бил променен, е трябвало да бъде обяснено добре от експерти, от хора, които разбират тази терминология. Изглежда сякаш, че това не се е случило. И за жалост, изборите и българите пострадаха от това решение, което ги лиши от възможността да упражнят правото си на вод чрез машините. Надявам се, в бъдеще си пожелавам такива доклади да бъдат обсъждани внимателно от експерти, които да обясняват много внимателно какво означава всяка думичка и какви са рисковете в случая. Това какво е направил заместник министър Стойнов и било ли е необходимо да влиза пак в тази зала и да извършва повторното изграждане на софтуера, да, може би е неправилно, може би не е трябвало да го прави, но това има лица, които трябва да го разследват и да го установят. Важното за нас като избиратели е променен ли е бил изходния код на машините и от този доклад многократно се казва, че това всъщност не е било сторено. Така че ние можем да бъдем спокойни, че тези машини са с правилния първоначално заложен софтуер в тях. Надявам се в бъдеще наистина експертите да обясняват тези неща внимателно и спокойно, за да не се стига до такива прибързани решения, които навреждат на изборния процес. Благодаря ви, надявам се да съм бил информативен и да съм ви помогнал да разберете ситуацията. Желая ви хубав ден!